Здравейте, това е Need for Speed Most Wanted. Ако питате как е играта, е едно Porsche, което прави дрифт. И сега ще правим колата на Брайан. Правихме още един епизод, но стана лек фейл, защото ми звъннаха телефоните. И Може каквото си искате да си сложите много отгоре. да. Само че от 1 до 3 или до 2. А за по-бързо начнете 2, това е макс характеристика. Ще го направи по-бързо, отколкото мислите. После същото. Чакай си мислите, цвета един по-тъмен. От свой. Малка поправка на цвета. Къде ще и този цвят у нас? Тъмно си. Такъв. Тъмно си. Абе, давай. Сега синьо. Точно. Абе, решихме да не го оправяме. Ако искате да слагате декори, Sparkle. Той е номер 96. Бял. Не е 86. Да, да, 86. Може и други да се сложи, че не е едно. Не е задължително спа. Ако искате, наменяме кефи, Sparkle. Tuner. Има и на Need for Speed. Има Kong. Мене също на кефи не е важно. Имаме има кефи и Йохама. Ще сложим това, пак после ще казваме. Може да направим още една кола, когато се поискаме. Да разнообразим. Не само на Брайан, така че ще направим още няколко коли. Може и една, може и две, може и още повече. Какъвто искате километраж, не е задължително да е Този. да. И какъвто си искате цвят. Да. Аз какъвто направя такъв. Не, че любимите ми цветове. Играйте на тото просто. Сега ще се състезаваме. На кое? На албумото ми е Радар, но не знам дали. Да, пробвам. Да знаете неговия профил, ще го запишем на лище, защото е адски труден профил. А ако искате да ме видите във Facebook, Кристиан Пейчев на английски. Аз се пиша в VBOX, GTP и в YouTube. Не го знам. Ма имам регистрация в YouTube. Айде, това. Ай, тръма, колко са толкова. Подписана си стана бързичък. После можеш да ви покажа колата на Рони, даже да я направи още един път. Тя хич не е по-трудно. А пък не са малко по-бавно се прави, но кай. Хора, ако има следващ епизод, мой да казвам, може да ми някой човек. Може ли? Не се знае. Все още. И май беше малко. 2 километра да би. Не, 2 мили. 4 километра. И да знаете, най-бързата кола от тия, които си купувате, е Ford Mustang. По-добре не я си купувате, но след 13-та. Или ако 13-та ви даде колата си, но ще бъде бърза. Сега дига към 250. Като минете първия, може да се направите, или когато стигнете до първия и сте готови да се състезавате, може да я направите и по-бързо, защото той дига 500 мили, а пък вашето дига само към 270-280, това е максимум. Пък той ще въздухне още от старта и ще може да се направите и тя да дига толкова, колкото е разор. Пък има една игра, която аз имам на моя комп.
по-точно лаптопа ми. И колите са адски бързи. Без нитро, без нищо, най-малката им скорост е около 350 миля. А на мен поне не ми е бъдено. Това е хубаво. Може да нещо се е прицакала и се изтеглих нормално, но не знам кога ще инсталирам. Така. Сега ще ви покажа. Ако искате да знаете как се сменят музиките от тото. Ето, той е готов, но аз ще ви покажа как се прави. Мустанг. За първото, което е за спойлерите, по-точно за камъниците, то няма за него. Да знаете, ако го търсите. Ако го търсите, ще трябва да си изтеглите Unicube. Unicube, която не е Ford Mustang, а с Toyota има много различни коли. Да, аз не разбирам как си правят BMW-тата, на кои игли. Това. Сега ще видите колко бързо ще стане. Избирайте си жълто и няма значение какво жълто е. Ма да е по-така тъмничко. Това първо беше черно, а вътрешното е червено. Това е черно. Той няма Декори. какъвто си поискате, защото аз не мога да му нагледна в колата. Пак 3 км си никога не ги таковат. Не ги правят, да знаете. Те са обикновени. Сега гледайте какъв се стане. Какъв е станал. Как ще ги дъхна на радара, мале. Няма да могат да ме настигнат. Тя става доста бърза. Даже и наистина е бързо. Аз съм се направил, че направя ги духам. Като нищо, фарча като стрела. Като бака стрела фарча. Знаеш къде са палят канадци? Сега издигна на зъба. Мале. Аз не съм много добър по завоите, но на някой. Втори. Трети. И баси, трети си останах. Боже ми са. Като има мина. С 2 мили. Както преди. Само, че бях на втори. Кой е по-скъпо? Honda. Honda Civic. Тя хондичка, между другото, е много по-бавна. Той е с предно предаване. А Ford Mustang с задно. На някои завои съм добър с дрифт, но зависи от какви коли. Тя не е много удържима. Да, не е много удържима. Но ако е за прави пътища с не много завои и да не са много остри, е много добре с нея да се състезаваш. Дали и да ме духнат, аз пак съм ги минал. Видите ли какви завои прави. Сега ще ви я покажа и наистина. В моя гараж. На кариера. Това е колата на 11 мислиш. Ето я. Ако искате, може да ви направя едно състезание на 16. На 6.
Той има и 16, ма не е на тази игра. На 11 ученик бяхме ме изтеглили, 16 е първият човек. Да. И това даваше 12 000 дава това състезание. А вижте колко е малко. Може да се направи милион за ден, сигурно. Защото дава по 12 000 и не Даже и за един час може да направи 1 милион. А представете си за цял ден. А пък и нито вагонът полицай, нито нищо след това Да. улеснение. Има 2-3 или там. Забравя колко завои, но са остри, но не е Това такава е, пречка. вижте Форд Мустанг, като му дадете малко ръчна кръка прави. Даже аз не му дарах. Малко да му даде вече. Ай тъй. Как му дадеш? И той не беше. Аз един път завих с 180 мили. Това ли е с Форд Мустанг? Това се смаза. Че го обърнах. Майя, със задницата обърнах. Газ. Как ли те такова не се заварите да правя? Газ се за първ път го правя и печеля. Сега вижте какво ще направя Мустанга. Малей! Не се блъснах. Малей. И бам! Нати! Тапа кола. Както там минах, ай са ти бахна. Иху, бум! Така. Това беше епизода. Довиждане.